същата тема. Ваня Григорова, Емил Харцев, добро утро, добре дошли. Добро утро. Какво се случи? Да преведем, защото всички се надприказват и наддават изборите, идват. На практика какво ще стане? На практика най-вероятно ще гласуват тази добавка, ще отложат преизчисляването на пенсиите, поне така разбрах, че такъв е консенсус към момента, доколкото консенсус въобще има. Но опасенията са, че то това може и въобще да не се случи. Това да на Коледа да не стане. Разбира се, че може да не се случи. Тогава ще имаме ново правителство и макар да няма време за нов бюджет, има време за промяна на закон. Не съм съгласен, че... Камикадзета, за да се случи, за да не се случи. Едно ново правителство с един чисто нов мандат може да си позволи да направи такава стъпка в началото на мандата. Професор. Значи, ако в момента това се гласува, то ще влезе така или иначе в сила с датата, с която бъде обявено. Нали? Примерно от началото на следващата година. Тоест, няма как да не се случи, освен ако не се измени закона. Сега хипотезата, че се измени закона, те по този начин могат, нали, смисъл и всичките закони да отменят. Нали. Според вас е сигурно, че актуализация и увеличение от Коледа ще има. С 12% за всички пенсии. Преизчисляване. Това преизчисляване. Е да, за преизчисляването. Мисля, нали, че това, което ще обявиха парламентаристите, че имат консенсус при изчисляване от следващата година. И ако дойде днес на друг парламент и каже, бе, те тия бяха идиоти не, в предния и не сметнаха парите, възможно ли? Това би могло да се каже за абсолютно всеки закон, че с един следващ парламент би могъл да го отмени. Нали, това е така, но докато никой не е направил такава заявка, аз мисля, че не би трябвало изобщо да осъждаме такава хипотеза. А това, което се случва, това, което предупреждавах практически всички колеги икономисти още от миналия парламент, е именно, че сега ще започне едно наддаване, едно празно наддаване при това, просто защото състезанието няма положителен изход за никого. Нали. Само, че целта е да няма и отрицателен. Тоест не може един да се обяви, нали, че той е лош и не дава пари за пенсионери. Всички трябва да показват колко са добри. Как няма положителен изход за никого? Пенсионерите ще получат чувствително увеличение на доходите си. Ако се за състезаващите си имат предвид. За състезаващите си. Средства има ли за това, което се очаква? Да, отговор е да. Еднозначно да. Към днешна дата в бюджета има всички средства, включително и ако днеска нищо не прегласуват и веднага се прилагат от 1 октомври и причисляването на пенсиите. Да. И за двете. Да, така както обявиха постъпленията в бюджет. Разбира се, тези постъпления могат да бъдат изхарчени за нещо друго и тогава се окачи за пенсиите на остана. Финансовият министър каза, че ако са и двете, ако и от 1 октомври има актуализация или преизчисляване, преизчисляване и 120 добавка, че се губят 840 и колко милиона, че не стигат. Значи финансовият министър каза нещо друго, а именно, но и че това, което се гласува, е не само увеличаването и там добавките, а има и една сума, която се нарича трансфер. Тоест, колко от републикански бюджет трябва да се преведе в бюджета на пенсионното осигуряване да стигнете. Този трансфер е смятан за едната мярка и той няма да стигне и за двете едновременно. Тоест, или трябва да се промени това, което ще се плаща, или трябва да се промени трансфера. Едно от двете трябва да се промени. Защото трябва да е ясно, че това не са парите от осигуровки. Това са пари от държавен бюджет, който се пълни с данъци. Съвсем различен е начинът, по който ще дойдат тези средства. И тези пари, да, могат да се използват за преизчисляване и добавка, но имаме безкрайно много други належащи проблеми, за които са ни нужни средства. В крайна сметка имаме здравна криза. Ние сме в пандемия. Ние имаме нужда от пари за доплащане на лекарите на първа ли. Не само лекари, медицински сестри, санитари и прочие. Това са хора, които си рискуват живота в крайна сметка. Имаме нужда от оборудване на болници. Безкрайно много други причини належащи има и начини, по които може да изхарчим тези средства. Компенсации за между другото, като заговорихме заговорихте за компенсациите, мярката 60/40 беше променена сега по времето на служебния кабинет. Беше увеличен необходимата, как да кажа, не се изразявам правилно, оборота, който има една фирма, трябва да е значително в по-голяма степен намален, за да може да се стигне до това плащане. Да има достъп. По-труден достъп. По-труден достъп. Не 40% спад, например, а повече. Така ли? Беше 20, сега е 30 и 40. Именно когато се направи тази промяна, позицията на подкрепа беше не подкрепяме, защото най-вероятно мините, да речем, от комплекса Мини Марица Изток, няма да могат да получават тези средства. А заедно с мините има и много
много други фирми, които няма да ги получат. Добре, и в крайна сметка ще стигнали до нов дълг, ще стигнали до увеличаване на данъци, на осигуровки, това, което чуваме. Това е фона около ако се приемат тези решения. До увеличаване на данъци не може да се стигне, защото такова увеличение не е гласувано. Данъци се изменят само с решение на парламента. Но по никакъв друг тази начин. Опасност, тоест, не тази опасност не е на дневен ред. Другото, до сега може дълг, не, на пролет... Може да се стигне, може да се стигне не до края на годината, според мен, според това как върват в момента, как върви изпълнението на бюджета. И само да обърна внимание, че изпълнението на бюджета не се дължи на безкрайна някаква нова данъчна репресия, т.е. това не е заслуга на данъчната администрация. Хубаво е да знаеме кой плаща данъците. Данъците основно се плащат от българския бизнес и българските граждани в тази последователност в процент на постъплението от двата сектора. И ние сме една от страните с най-изрядни данъкоплаци в цяла Европа. Примерно, сравнени с Великобритания, с огромната им данъчна дупка, и България е просто един от шампионите на честни и добросъвестно плащащи данъци. По-малко ли крием? По-малко крием, да. В резултат от дългия ни опит в една тоталитарна система, където това се наказваше жестоко. Добре, дълг. Възможно ли в това предизборно наддаване? Виждаме, че вече не е с кебапчета в случая. Луда превара с бюджета. Да, през бюджета да се наложи увеличаване на дълга. Имаше такова изказване. Господин Каримански, мисля, че от трибуната го направи. Имайте предвид, че вашите наследници ще трябва да плащат в един от моментите на спорове от трибуната. Това реално ли е? Да се наложи, да се прави. Сега не се налага, защото постъпленията са им достатъчни и не им трябва да взимат дълг. Въпреки това правителството служебно или редовно има този мандат, защото не е достигнат лимита за дълга, който вече е гласуван и ние имаме достатъчно... Значи няма страшно. Май БСП ще излядат прави, че искат от всичко да се даде и да се плаща за всичко. Така ли? Значи това пък е друг един проблем, нали, за който също предупреждават колегите, че ние ще влеземе в процедура на прекомерен бюджетен дефицит. Това, че имаме гласували и ми за дълга, това, че имаме възможност да вземем дълг, не е единствения ограничителен критерий. Ние ще влезем в бюджетен дефицит над допустимото и това евентуално може да навлече и допълнителни ограничителни мерки след това по програмите за... И какво следва? След това следва наказателна процедура в Европейския съюз. Ние сме подписали задължение колко ще ни е дефицит. За хората обаче по-добре да съм нахранен с наказателна процедура, отколкото гладен без наказателна процедура. Точно, не така, знам. Нека да кажем все пак, че Европейската комисия взима предвид тежкото състояние, в което се намира цял свят в момента. И още миналата година призова държавите да не спазват тези ограничения, да се справят с кризата. Така че това е... няма как да не отразим всички предизвикателства, пред които стоим, здравни, социални, икономически, и да продължаваме да настояваме за фискална дисциплина. Можем да вземем дълг, не е проблем. Освен това, лихвите са ниски, понякога отрицателни. Това не бива да ни спира да правим политиката, която смятаме, че правилно. Но не, това не бива да ни кара и да използваме дебатите в Народното събрание за предизборна кампания. Защото вие видяхте последните дни това наддаване в парламента беше за това, за да може част от хората, които чухме преди малко в Народното събрание, да кажат благодарение на мен, благодарение на нас. Това е наше предложение. Като го кажат, всички се изгубва ефекта на изпъкване. Именно. Между другото, част от нещата, които бяха казани, не бяха верни. Тези предложения са правени години преди и това просто не са били приемани. Между другото, преизчисляването на пенсията се предлага от години наред. Но нямаше консенсус за това. Между другото, ГЕРБ и в момента не иска преизчисляването на пенсиите. Именно за това настояват за добавките. Значи хаоса, носи повече пари. Лева. Интересно е да видим с тия 120 лева, ако ги приемат, след 3 месеца какво ще се случи и наистина кой е този политик, който ще каже, ами до тук бяхме с тия 120 лева. Ще бъдат продължени, мога веднага да ви кажа, никога до сега, да, в цялата, или по някакъв начин ще бъде компенсирано. А това е много вредно. Това е изключително вредно, защото това означава, че ние няма да имаме отново това нарастване и разлика между различните нива на пенсии. Между другото, понеже говорихме преди малко, минималната пенсия се дава само на човек, който има изпълнен възраст и стаж. И двете неща. Не се подарява на хора, които нямат нужния стаж. Това категорично трябва да се знае. Но проблема не е в това, че минималната пенсия се увеличава, а че другите не се преизчисляват. Ваня Григорова, Емил Хърсев, благодарим ви. Продължаваме след